и един страничен проект, който захванахме докато чакаме части за Фиата. Спирачни апарати от Passat, песъкоструйнати, боядисани прахово, рециклирани, сменени всички гумички, всички ламаринки, всичко, що може да се смени. За този красавец, както виждате, изглеждат много добре. Може би трябваше малко по-светъл цвят да изберем, ама черния можехме да го получим за 2 дни, цветния трябваше да чакаме 1 седмица. И като proof of concept просто искахме да видим дали ще се получи. Стана перфектно. Следващите ще бъдат в доста по-живи цветове. Не е тая кочинка отзад. И така, общо взето, свалихме апаратите и решихме да използваме случая да подменим и тампони, биалетки, шарнири, защото що пък не струват много малко пари. И така. Ако някой се интересува, такива апарати могат да бъдат уредени. Просто трябва да се свържете с нас и ще обсъдим въпроса с повече детайли. За момента използваме услугите на друга фирма за пясъкостроебладисване, но с надеждата за в бъдеще да имаме и наше собствено.